Наркотици в пакети, в обзор от спасител взети. Мистер Старши да го духа, да гледам басейна и пълна скука. Пушим повече от ямайци, на плажа постоянно с черни цайси. Пак на смяна, доста пинал чудо голямо. Цял ден на бара, пия без сметки, сипваме етанол от епроветки. А персонала да работи, всеки забрави. Пак кафета и цигари, смяна в меля, какво да се прави. Събуди се, спанца идва, усмихни се. 12 часа без почивка, среден пръст, а не усмивка. Седя на бара, пия, въобще не ми дреме, от Варна до Обзор, 3 текили време. Преди шоу след шот, докато слушам мюзик, максимално възползвам се от това, че съм all-inclusive. Ма дай им пред очите ми от Русията, пристигнали всичките красиви, 30 ни достигнали. Лампите гасители, ние сме вид посетители на руските жени, оставаме вечни любители. Не сме нарко дилъри, нито пък сме улични килъри, а просто women heart stealer. За пари не говоря, богат съм, не споря, българският Коцел Гвардиола. От думи се възползвам, насилие не ползвам, мозък имам и го използвам. Тук, подобно на първата им песен и другите им песни, ще ви говоря някакви неща, де съм сигурен, че никой не му пука. Зато не явиха във времето ми, направо почвам. Още от август ми се гади, като скивам някои старши, доста важни, стари или млади. Знам, че всички сте лайнари. От Обзор до Варна, пътувам с Мазерати, на работа идвам само за заплати. Поста празен, аларма голяма, на смяна съм с Дойче и Габана. Наблюдавам морето от хотелска тераса, пуша с кубинци и им викам кебаса. После в чужбина, тук не ми изнася, рапър президент 8 милиона гласа. Пиша до София за няколко часа, пари за билет направо ужасно. Момчета млади с духове волни, да спазваме правила, да не би да сме болни. Спирам всичко с ветри плесници, с походка на милиардер, здравейте хубавици. 2012 спасителска, до хотел Мелиус, до хотел Хелиус, до хотел Обзор Бич Резорт. Аре, няма да свърши, той ще бомби две. А, най-после. Край.